Здравейте, приятели на Силен БГ! Днес ще направя едно кратко видео, което ще бъде всъщност една тренировка за ръце, този път само с дъмбели и с собствено тегло. Помните, наскоро направих една тренировка пак за ръце, която обаче включваше движения с щанга, каквато разбира се не всеки има вкъщи. Така че днес правим тренировка за ръце с дъмбели или гири, няма значение, стига да са достатъчно тежки и да ви вършат работа. Отново два вида супер серии, които всяка ще изпълните по 4 пъти с 30-40 секунди почивка между всяко отделно изпълнение. Започваме. В първата супер серия съм предвидил трицепсови лицеви опори. Днес не искам хвата да е тесен и изпускането е да е много внимателно, за да работим върху трицепса. Затова ще изпълня и в дамския вариант на колена. А второто упражнение ще бъде бицепсово сгъване с дъмбели. Това е първата супер серия. Нека да я покажем. Тесен хват и хубаво спускане додолу. 10 повторения. Така. Сега веднага без почивка грабваме дъмбелите и започваме ето това движение. Не люлейте тялото. В долна позиция контролирайте дъмбелите и не присвивайте китките, защото така вкарвате натоварване в предмишницата. Отново 10. Така, това е първата супер серия. Във втората ще включим кофички на пейка и кръстосано чуково сгъване с дъмбелите. Ето виждате, дигнахме пулса, това е добре. Десет повторения. Не си помагайте с краката, пускайте дупето додолу и най-важното, тялото трябва да минава близо до пейката или стола, за да работите предимно с трицепса. След това хващаме дъмбелите и правим кръстосаното чуково сгъване. По 10 с всяка ръка бройте. Така ще натоварим бицепсите, освен това предмишниците и брахиалиците. Мисля, че стана ясно. Видях, че изобщо не починах между двете супер серии. Дойде ми даже малко на нагорно. Това са по 4 повторения от всяка супер серия. Мисля, че ме разбирате. Мисля, че става общо 16 отделни серии от всяко упражнение. Не мога да смятам толкова добре. Четете www.silenbg.com. Следете ни във Facebook, в Twitter. Лайквайте, тагвайте, сабскрайбвайте и всички тези думи, които не ги разбирам какво значат. Поздрави и успех!